само. А Ясен Дараков, здравей! Добро утро. Преди да минем към тази сделка за оръжие между Саудитска Арабия и администрацията на Доналд Тръмп, трябва да кажем, че източник от американското разузнаване, пожелал анонимност, е казал пред CNN, че става въпрос наистина за атентатор, самоубиец, който е действал самостоятелно и е взривил бомба по себе си на входа на тази концертна зала, докато са излизали тези хиляди тинейджери. Основната група, която слуша музиката на Ариана Гранде, разбира се, са млади момичета, 14, 15, 16, 17 годишни. Това е теорията, по която действат в момента американските служби, заедно с партньорите си от Великобритания. Двете разузнавани работят изключително близко и в следващите часове ще се опитат да разберат първо кой е този атентатор по останките от неговия труп, от това дали е бил мъж, и да ще се опитат да реконструират заедно с хората в Великобритания последните му 24 часа. С кого е говорил? Къде е ходил? Кой е той? Бил ли е в Сирия или Ирак? Знаем, че много от тези вълци единаци са тренирани в Сирия или в Ирак от Ислямска държава, за да могат да направят този вид атака. Тук не става въпрос, както видяхме в Ница, за един човек хванал волана на един камион и минал през тълпа. Става въпрос за някой произвел взривно устройство, а от раните можем да предположим, че вероятно това взривно устройство е имало в него и пирони, които са се разпръснали и са ранили максимален брой хора. Въпросът е дали какво знаем и какво службите знаят за този човек и дали е имало други негови съучастници или хора, които могат да планират други подобни атаки в следващите часове в други европейски държави или пък тук Съединените щати. И още една американска връзка. Сградата, тази арена, Манчестър арена, се управлява от американската компания SMG, която е базирана в Пенсилвания. Нейният шеф казва, че мерките за сигурност там са същите, като в Съединените щати. Хората не се допускат вътре в залата с раници. Техните напитки отвън също се отнемат при влизане. Ето защо, очевидно, атентатора не е успял да преодолее тези мерки. Сигурно се трябва да взриви, да се самовзриви някъде на входа, там където се събират наистина много хора да гледат безплатно концерта или пък да си купят на излизане сувенири. Но американски служби, това беше в края на техния работен ден, някъде около 5:30 след обед, трябваше да се върнат на работа и да останат до късно, за да използват всичко, което знаят и всичко, което имат като информация, да пробват социалните мрежи, да видят дали някой е поствал на тези уебсайтове. Като стана въпрос за уебсайтове, според Site Intelligence Group, това е една американска антитерористична неправителствена организация, техен анализ казва, че привърженци на Ислямска държава показвали или радостта си ликували в социалните мрежи, въпреки че все още никой не е поел отговорност за този случай. Ясен, благодарим ти. Информация от Съединените щати от кореспондента ни Ясен Дараков.